Здравей! Подготви се за релаксация за по-добър сън. За целта се настани удобно и позволи на тялото си да намери най-приятната поза за сън. Ако искаш, затвори очи. И бавно насочи вниманието си към дишането. Поеми бавно въздух през носа, задръж за миг и издишай спокойно през устата. И още веднъж вдишай и бавно издишай. И с всяко издишване тялото ти става все по-тежко и все по-спокойно. Сега насочи вниманието си към стъпалата. И усети как стъпалата се отпускат бавно и нежно. Глезените също и пръстците. И позволи на тази приятна вълна на отпускане да се движи нагоре към коленете, бедрата и таза, за да може да се отпусне и корема. И да усетиш как дишането става меко и естествено. Гърдите се разширяват нежно при всяко вдишване, за да може да се отпуснат при всяко издишване. Раменете бавно се отпускат и всяко напрежение се оттича надолу към земята. Ръцете натежават. Натежават и лактите, предмишниците, дланите, дори пръстите на ръцете. Шията също се отпуска. Главата отново и челюстта я усещаме по-свободна. Челото се изглажда, а очите са отпуснати. И сега си представи, че си на място, където се чувстваш напълно в безопасност. Това може да бъде реално място или пък въображаемо. Нощта там е мека и тиха. Въздухът спокоен, а температурата е идеална. Усещаш лекота, защото нищо не те притеснява. Всичко, което е било важно през деня, можеш временно да оставиш настрани. Мислите могат да идват и да си отиват, като облаци в далечно небе. Ти не ги следваш, нито ги анализираш, а само ги пускаш. И с всяко издишване се освобождаваш от умората, от напрежението и от всички очаквания за теб.
Тялото ти знае как да спи. Няма нужда ти да му казваш как. Защото всеки мускул вече почива. Съзнанието става меко и тихо. Може би мислите вече се размиват. Може би сънищата вече приближават. Няма правилно или грешно. Има само покой. Ти си в безопасност. И ти можеш да си починеш, като си позволиш този сън. Ако заспиш, прекрасно. Ако просто почиваш, това също е напълно достатъчно. Сега можеш бавно и естествено да се плъзнеш към дълбок, спокоен сън.